Имаше един цитат майна Руми беше или нещо от, от, от типа на «Където твой дух иска да отиде, ти го последвай». Здравейте и добре ошли отново в Креативен живот с мен Христо. Днеска съм само аз, тук нямаме гост и ще си говорим едно в едно с вас. А, тук съм отново в Blue Miner Studio, студиото на Роби, което записвам почти всички, всички епизоди до сега, без един. И днеска имаме юбилей, хора. Днеска е 10-ти юбилеен епизод. Затова си го оставих само за мен и само за нас да си поговорим за някои работи. Ще отговоря на някои въпроси, а, които така са появили в първите 9 епизода, които са ме питали някои хора. Най-често, които не са супер много. И а, останалото ще е малко тип импровизация, тъй като нали, не съм си написал някакъв сценарий, по който да говоря, защото все пак това е креативен живот и част от а, това да правим различни нови неща е да експериментираме. Затова и този целият епизод ще бъде един експеримент. И да видим какво ще стане. Имам тук малко пиштов. На телефона съм се записал нещата. Те са три неща, може би, по които а, бях решил да започна да говоря. Взел съм едно кафенце и ще отделим някъде около 20-30 минутки, за да направим този епизод. Кафето Нямаше как да слов в друга чаша. Лаваце, не ме спонсорират. Моля ви се. А, и не искаме да ме спонсорират. Че е сказано. Сори за този звук на преглъщане. Въй напрежението е голямо, като си сам човек. Не трябва да млъкваш, защото такова да ни име скучо на, на зрителите и слушателите и малко е странно. Въпреки, че съм свикнал от YouTube, ми е малко странно някакво такова сега постоянно да се съръточавам в камерата. Спокойно, Христо. Няма да почвам отново въобще. Това го оставам и каквото стане. Са, най-интересното нещо, което нали, а, всички питат и тълкуват по различни начини е защо подкаста се казва Креативен живот и какво означава това. Не случайно започнах или се опитах да започна с този цитат. Не можах да го намеря точно как беше. Но, какво за мен е креативният живот и защо имам подкаст? Значи, дай да почнем от там, ще имам подкаст. Подкаст. Зари бих се някъде, 2017-та да слушам много активно подкасти и то конкретно Тим Ферис. И си викам, той имаше тогава излезнали над 15, 150 епизода вече, може би, и аз съм такъв Добре бе, човек, а как така аз не знаех за това нещо? Толкова интересно и имам толкова епизоди да слушам, аз буквално имам какво да си правя тук нали, всеки ден вече от а, живота. И тогава обикновено сутрин стах а, на разходка, разхождах кучето тогава и слушах подкаст. А отивах на работа, слушах подкаст, в градския подкаст и прибирах се от някъде подкасти и така нататък и така нататък, само подкаст. И в България нямаше още подкасти, но си мислих, че трябва да направим подкаст. Uh, но не го направих, защото не го направих просто е така за да направя подкаст, защото му беше страх също така доста, защото си мислих, че няма как да стане и няма да има условия да го направя. Uh, и не се чувствах още готов, нали. Uh, и паралелно с това обаче се стартирах. YouTube канала по най-различни причини. Между другото ги разказвах тия неща в а, подкаст Автентичност, който бях гост а, миналата седмица. Може би този епизод с мен е излезнал вече. Там също засегнах някои от тия теми, на които му интересно може да отиде да ги чуе или може да, а, да зададе въпроси да засегнем още тия неща в бъдеще, защото мисля, че са интересни. Но което провокира то, твоя дух, ти трябва да го последваш, е нещо супер философско и супер относително и супер абстрактно, а, бих казала. аз, но то трябва някак си да се зароди много дълбоко в... не да се зароди, да се заклейми много дълбоко в теб с времето и да усещаш, че твоя дух иска да ходи на някъде, за да може ти да осъзнаеш, че е време да го следваш. А Преди Време след като почнах и а, с YouTube и всичко, и, и влиянието на Тим Ферис и неговата книга 4-часова работна седмица, която говори много за дигиталните номади и така нататък. И аз като я четах там преди повече от 4 години, още ня, нямаше толкова номадство, поне покрай мен, нямаше и сега, както е COVID и всички са офиси изведнъж. И стана тази революция, нали, за която аз. Ми се искаше да, да ми се случи на мен преди много време. А, всъщност, да, тогава си бях извоювал правото да работя ремонт малко в а, работата, която работих. А, но, но заклемяването, за което говоря, и изследването на духа, идва от там, че някакви неща се случват на човек. Той а, опитва нови неща, работи някакви неща, случват му се неща и благодарение на това той а, осъзнава какво. Иска то да прави и нали, какъв човек иска да бъде. И ако, например, човек ходи всеки ден на работа и се събужда с анкзай, както сега е много модерно, и в един момент си каже, че, нали, както на мен е случай, си казах, е, добре, цял живот ли ще продължи и това? Нали, нали, Честно ли? Цял живот ли аз ще ставам ще сутрин без да се състава и ще трябва да отида някъде да работя за някой и, и нали, колкото и да е. Готин този човек и колкото и м, да дори да съпортвам неговата мисия, да, да, да се съобразявам нали, с а, него. Аз съм човек, който дори примера, който съм виждал в къща, нали, и как да кажа, поколения напред, моите предци са били фриленсери. Аз мисля, че ако се върнем няколко поколения напред, нали, в България по време на Соца, може би, доста хора, нали. Не, това са глупости, които говоря. Както и да е. Но поколения напред моите предци са се са препитавали са минали. Били са овчари, били са малки търговци, правили са някакви най-различни малки бизнеси и са се опитвали почти през животите и са нямали някакъв а, сериозен работодател, освен като не са ги принудили по принуда комунягите да ходят да бачкат в теке за сето, нали? доколкото аз съм запознат с историята. И някак това е заклеймено в мен и това заглавие е Креативен живот. Всичко, което правя онлайн, колкото и да се чувствам понякога, че не съм достатъчен да го правя и да се чувствам несигурен и да имам супер много страхове и преценения да ги говоря тия неща, дори в момента някакси такова. Всичко това е един манифест на, на ултимативната свобода. Един манифест, на който аз експериментирам със живота си в този период, в момента, в който имам тази възможност, да създам нещо мое, нещо от себе си, за себе си и за други хора. И то се зароди наистина преди много години. А, сега се сещам как бях на един семинар за личностно развитие и там трябваше да си пишем някакви такива неща. И аз почнах да ги пиша тия работи, не знаех откъде идват и говорих някакви, даже написах като стихотворение, пак опитвах да блесна, може би, или да, да, да отворя. Го написах като стихотворение и написах, че нещо за хора ще създам, какво е то, а не знам. Нали? И то постепенно се роди. А, това е супер философско обяснение. Може да да ви обърках тотално а, в моят мисловен процес, но това, което се опитвам да кажа е, че този подкаст е един манифест и този YouTube канал като цяло а, на моето желание да, а, да имам независим живот от работодател, да се творя сам, да бъда бизнес и мен и предприемач а, и в същото време да съм артист, да създавам някаква форма на, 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 на изкуство по ако може да го наречем изкуство това, което правя въобще, но подкаста си е някакво изкуство, всичките видеа и реклами са а, някакво изкуство. И то се случи сега аз от две години съм фриленсър, нали, и, и преминавам през много трудности а, като такъв и не знам до кога ще продължи. Разбира се, имам страх, че ще се проваля и така нататък, но по-добре да опитаме да се проваля. А, но то се случи благодарение на това, че аз последвах духа си, благодарение на това, че аз бях в тотална скука и дупка изпаднал и реших, че ще направя експеримент да направя този YouTube канал, като почнах тогава с видеа за движение. Т. Креативният живот е този манифест. Много пъти я казах тази дума, а по принцип никога не съм я е използвал, не знам а, защо. Сетих се за манифеста на Уейн, едно филм, че имаше. Както идея. Т. Това е едно утвърждение. Това е един манифест. Това е м нещо, което на мен ми се случва в живота и благодарение на което аз имам желанието да ставам всеки ден, да правя неща, да творя и да съм в добро настроение, както се казва, макар и ето днеска пак сутринта си говорих с Роби Мукахов, човек пак тряха да хоза, съм, не ми се записва, не знам с какво, тук е много горещо. Но то е да резистан, с момента в който преди да започне. Започнеш ли Влезнеш ли във филма, нещата просто се подреждат приятели. Така че това е едната причина за креативен живот, без да се обяснявам. Твърде много, креативният живот е моето място да бъда свободен и да живея по моите правила. И ако покрай цялата тази работа случайно покаже на някой друг, че той може да си прави неговите а, неща, да, да не се чувства потиснат и каквото и да е, чудесно, чудесно, прекрасно, това ще е огромно. И то не е на един човек, но още на е много хора. Защото аз често казвам си мисля, че в момента много професии могат да бъдат свободни, много хора могат да, да не зависят от работодавата и от така нататък. Това се показва процента на фриленсерите, дори в Штатите, е огромно, с огромни количества нараства и като цяло мисля, че малките бизнеси са много важни за, за една економика, макар нали да не искам сега да навлизаме толкова в тази тема и аз да, не съм човека, който ще говори за економика, макар да имам нали, подобно образование. И друга причина живота да се казва креативен живота да се казва, подкаста да се казва креативен живот, е, че аз не исках той да бъде подкаст, когато го започнах. Имах една година идеята да направя нещо брутално, да направя нещо по-голямо от всички други в България, а, да направя нещо като една мини-документална поредица, в която срещам хора с много интересни творци в видеоформат, като мини-документари, но малко да, да, да ползваме стила на влога, който да, на влогърството, което съм застъпил, нали, Uh, до сега в YouTube и, uh, и момента с интервюто и да срещам хората по много интересен начин с uh, интересните личности, които нали, в момента се срещаме. Обаче като това беше много интересно, uh, искам да ви го кажа, защото аз имах тая идея, примерно една година бях се визуализирал всичко, обаче се казвах, окей, сега приемам ми трябва още една камера, нека събера пари и намирах се хиляди, хиляди, хиляди оправдания. Тук накрая не осъзнах, че аз си намирам оправдания. И, и, аз не съм този човек, де, има, има, яка идея, дето иска да направи и ще се намира оправдания да ни я прави. Нали? Сигурно си не съм този човек. И осъзнах, че го правя това нещо. Много интересно. И когато а, го осъзнах и седнах, с окей, ще го направя с каквото имам сега. А, седнах, разписах си какво ми трябва за да направя това е велико предаване. Нали? Така нататък. И аз осъзнах, че аз няма как да го направя. Няма как да го направя сам. Не мога да си позволя да плащам на някой. Не искам да заребявам хора, да им отнемам от времето, без те да са добре е, обезпечени. Е, не мисля, че намеря финансиране. Дори да намеря, няма да мога да направя нали, нищо, нищо друго, освен това в момента. И реших, че е много сложно, пък ще е просто експеримент. А когато нещо е твърде сложно, експеримент, според мен не трябва да го направиш. Трябва да направиш най-бързото възможно нещо, веднага да го стартираш с каквото имаш, колкото можеш по-бързо. И в този момент аз съм си говорил с много други хора за стартиране на подкаст, някакъв нали, такъв вид предаване. Също много съм искал да имам мое предаване, още като бях малък и гледах шоу от наслави, си казвах, не мога ли аз да съм този човек? Не мога ли аз да вода такова шоу? Не мога ли е по-яко? Не мога ли е моето? Не може ли да, да, имам такъв интересен живот? Нали? И, и, и такова и тогава Роби направи студиото си, обсъдихме с него тази възможност и как ще работим по това направление моето желание е за в бъдеще, да, ако продължи това нещо, да имам друго студио, мое. Но, но, нещата се случиха и, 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 всъщност не бях сигурен. Аз тогава не исках да снимам на едно място, исках да обикалям, затова и почнах от Art 55, после исках да ходя в залата на мотивите, но осъзнах, че и това не е рентабилно. И нещата се случиха и го направихме. И то пак част е от експерименти, от креативния живот. и за, това е нали, друга причина, защото исках Creative Life да се казва тази документална поредица на английски. Говорих се с моят приятел Близа, който живее извън България доста време. Ми каза, ти от си например, на български, но ще на български стига с тия глупости вече. И не се звучи по-добре, макар то да е чуждица, нали, креативен, което съзнах в 8-я епизод чак. <laughs> как ти да е? Това беше другата а, причина. И а, третата е за да се срещам аз лично с интересни нови хора, с които да си обогатявам ам, опита, знанията, виждането за, за творчество и хора, да се докосвам до такива хора, които се мислят, че са хората, които кана тук, които са разбили статуквото, следват своите правила и са едни мечтатели, които работят обаче здраво, за да постигнат мечтите си, не се оплакват, не са констататори на Вселената, а просто действат и правят каквото могат и приемат нещата а, и си създават хубав техен си живот и свят. И ако мога да запозная и други хора, като вас, които сега ме слушате, които даже в момента няма да се притеснявам, кой ще ме слуша, като съм само аз, нали, тук в този епизод и Дърдоря е, глупости, аз къв съм супер обясни, обясняващ се и, и такова супер много се притеснявам. Но няма значение, за хората, които слушат, също го правя, защото осъзнавам каква сила е това и скоро бях на, на, на морето снимахме един проект и там трябваше да заговарям хора, да им задавам въпроси, да ги снимам. И един от човек вика, е, ей, мен, аз теб те следя в социалните мрежи, много добре знам кой си и ме от нещата, които правиш, и аз съм такъв. О, вау, има истински живи хора, нали? И преди ми се случвам с няколко пъти. Но, но като осъзнаеш, че някой и то са супер готини, интелигентни хора, които, с които се запознавам и казват, че а, са ме слушали, ме следители, са гледали нещата, които прави. Това е страхотно просто. Не знам. И това са причините подкаста да се казва Креативен живот и да го създавам. Надявам се, че ги изложих добре. Знам, че говоря малко бързо. Надявам се, да не ви кое е писнало. Ако е вече не сте тук. Аз съм се обяснявал. Един е, такъв малко шеговит е, въпрос, който се е появявал е за какво е, гостът ти изглежда толкова по-налинско от тебе? Еми, то диван е висок 38 см, на който съм седнал в момента. За хората, които гледат, търсих таборетки, търсих всякакви работи по низки не намерих и се примерих, че нещата няма как да са перфектни. За всички перфекционисти, честито за вас го правя за тези, които слушат, надявам се да успяват да се представят. Просто сме на различни нива с госта ми. Защо? Да, извинете. Защо не съм поканил до сега много известни хора в този подкаст? Не съм ли достатъчно умен да се че ако каня известни хора, а те ще докарат аудитория? Не знам как не се сетих, честно. Направо. Как му е, как, как му е да не се за този нещо? Разбира се, имам желание да поканя няколко интересни хора, които имат по-голяма популярност, но моята основна цел не е да, както много хора почват и първи епизод, канят, измукват се от пръстите контактите да поканят най-интересния известен човек, който познават. Повервайте ми, със сигурност аз имах възможност да, да поканя такъв човек, но не е това целта. Целта е, мисля, че е много по-яко човек да влезе да слуша нещо, да, да, да гледа и да слуша епизод, който с човек, който никога не се е сблъскал до сега, той да се окаже супер интересен този човек и слушател да се каже евалата бате. Значи, то пич хора, които наистина са интересни. Разбира се, не кани и, и се старае да се зададе въпросите и се старае да го направи това и да се получи нещо стойностно, което в същото време, нали, да, да, е приятно за слушане и да, да, има и някакъв хумор, да е забавно и хората да са естествени. Защото това е, то не е бъдещето, то е настоящето. Нали? Вижте колко много такива формати има. А, така че ще има, може би, известни хора тук. Надявам се, ще видим. Следващия епизод ще е с един пък със сигурност много, много, много интересен човек с много контрастни занимания. След, следете, ще видите в епизод 11, който е човек. А, и, и другото, а, което е а, само момент. Какво казах преди малко, че въпросът беше известни а, хора, въй, забравих си мисълта, въй, ами, добре, де, няма нищо. Оф, ведосах се. Добре, както и да е. А, ще го намеря. Ще го намеря. Аре, човек. Цвета. се стиха? Да, мисля, че е абсолютно... А, да. Ей, това е. Оф, извинете. Е. Не е ли супер късно да стартираш подкаст при положение, че има 300 000 подкаста вече? Първо. И второ. А, кой слуша вече все още в България подкасти? Това не е ли супер изтъркано? или слушат ли хората в България, не е супер, едното е супер стъркано, е а другото те още не са го осъзнали. Значи, първото, че имам много подкасти, това не е притеснително, това е супер. Да, имах желание да стартирам отдавна и слушам подкасти отдавна, дето може би нямаше и човека само още това подкаст, който нали всички го спрягат, като говорят за подкасти. Е, вълна, е, това е да си първи а, в една индустрия. А, но е хубаво, че изкачат още, още и още и още подкасти. Това значи, че има пазар. Значи, че хората имат желание да го правят това нещо. И значи, че най-вероятно има желание други хора да, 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 го, да го слушат нали, това нещо. Така, че това е супер. Това не е притеснително. Много от хората, които правят подкасти, после а, изчезват. Имаше някаква статистика. Скоро ми беше попаднало, че има не знам си колко стотни подкасти, но средно имат по 14 епизода. Това не е нищо, нали, като припо... нищо. А, така че въпросът е колко време се задържа да го правя този подкаст. За сега 10 епизода са една милимунда, едно нищичко, дори не е, е, рано да кажа още дали се получава, дали ми харесва наистина, наистина какво извличам, какво създавам, да, да кажа, че съм го направил, направил този подкаст, както трябва да е. Ако продължа а, с него, той ще бъде такъв, какъвто трябва да е и ще стигне до своята по-завършена версия след около две години поне. Аз първият епизод почнах в феврари, там докато се наглася да стана по-редовен. А сега сме юли. Но след още две години някъде ще можем да си говорим дали ще продължи или няма да продължи и така нататък. Стига да не, да не стане нещо и да спра. За сега продължавам. А, това дали хората слушат в България или не слушат подкасти, има данни. Хората слушат и слушат все повече. Нали? А, и най-хубавото е, че. Бъдещето е това. Преди слушахме, имахме възможност да слушаме и да гледаме шоуто на слави, някое друго предава. Сега можем да си пуснем квот на насния е кеф. Алгоритъма много добре се грижи за това да ни показва неща, които на нас са ни кеф. Така че се получава една така сегментация и за мен не е важно да стана много популярен. А, искам труда ми да се разпознава от а, важните за мен хора. За сега това се случва дори в YouTube. Повече хора, които а, ме слушат, са нали, мъже на около 25 а, години средно до 30, между 20 и 34 някъде, което беше и моята цел. Не съм станал поредният човек, който прави шоу и го гледат само 12-13 годишни деца. Не, че има лошо, лошо особено ако прави стойностно нещо за, за своите зрители, но да, си говорим истината, повече хора правят някакви тотални простоти и а, шитни което пак трябва да се класифицира и дефинирано, но както и да е, мисълта ми че има така възможност да не търсиш масовка. И това, че има много хора, е супер, а, които го правят, защото за всяка жаба си има гео, за всеки си има пътници, за всеки подкаст си има аудитория. Извинете, трябва да пия водичка. Забелявам, че всички ми пишат, че съм бил махал етикетите. Ами махам ги, да. А, и добре, това е нещо интересно, а, доста, което зачеркнах с а, аудиторията, защото следващия въпрос, който често се появява е Ем, добре, брат, ти поне някакви пари изкарваш ли от цялата тази работа? Не, не изкарвам а, в момента никакви, не знам кой що се мисли, като някои хора казват, то е много трудно от YouTube, там съм чувал, че на, на 1000 гледа, на два ли или нещо такова мой канал въобще не е монетизиран. Мога през друга компания да го монетизирам, ако искам. А, иначе не ми достига там някакви часове гледаемост да, да пускам реклами. Аз не искам. От този подкаст пък абсолютно нищо, нали? То е много рано, то няма достатъчно голяма аудитория, че да е интересен на някои бизнес и така нататък. А, дали съм мислил да пускам Patreon и така нататък? Да, абсолютно съм мислил. Ще видим какво ще стане. Ако имате желание да подкрепите в тази насока, а пишете ми да видим какви са, нали, вашите настроения. Важно е да знаем, че това е нещо го правим заедно, хора, нали. Аз идвам тук и записвам, обаче, ако няма някой в момента, който да ги слуша тия мои размисли, а, то няма да стане нищо. Тъй, че много е важно това. И да промениш, това е другото нещо, нали, което често говорят хората, е то няма значение дали те гледат много хора, важното на един човек да му промени живота. Първо, замислете се колко е трудно да промениш живота на един човек. Това е голямо нещо. Не може просто е така да си мислиш, че като казваш някакви кирили и клипчета, ще промениш на някой живот човек. аз не мисля, че в момента променям съдби. Ако успя да го направиш, е велико, но ти за да го направиш, не мога да те гледат трима души и на един да промениш живота. Нали? Ако те гледат трима души, значи нещата, които правиш, не стават, брат. Това е истината. Ако продължават, в, мен, в момента в момент средно получавам по, може би, 200-300-400 гледания нали, на, на, видео, на подкаст, отделно слушанията в, в Spotify, в Apple подкаст. Нали? Това е добре, има, има някаква аудитория, но ако никой не слуша и не гледа, не трябва, да се, не да се вглъбяваме в цифрите и в, да стигаме до масата, но ако няма никой от среща, значи нещо не е както трябва, трябва да го направиш по-добре. Затова и аз се опитвам всеки път а, да, да, си мисля какво да направя по-добре. Факт е, че едно от нещата е да си редовен и консистентен. И през тези последните три години, които съм качвал, даже над три, в които съм почвал, имал съм много периоди, в които съм, не съм качвал редовно. И това се оказва влияние. Нали? Алгоритъма не ги обича тя. Алгоритъма, мистичния алгоритъм. Те, че той не ги обича тя. Работи трябва да сме редовни. Затова и сега се опитвам да бъда всяка седмица да качвам нещо. То се пролечава, може би. Надявам се да сте го видели. Другото, което много помага е, ако пишете коментари отдолу, защото знам, че хората слушат. Много трудно да накараш някой да се ангажира с uh, коментар. Uh, така че много се скефих на предното видео, където ми написаха 5 човека просто храна, храна, само за да има нещо. Нали, не идеята е идеята и да, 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 го правят. Аз съм много благодарен, много съм благодарен, но са рам, ако създадем нали, дискусия, диалог, и имате въпроси и към гостите и, и, и така нататък. Това бяха основните а, неща, които съм си записал. А, всъщност доста още други съм си записал, но това са едни от основните, които се появиха последно време и са, нали, най-често са появявали при а, с хората, с които съм си говорил и всички вие, които сте ми писали в Инстаграм на лично, окоръжавам ви да продължавате да, да, го правите. Наистина ми хрумват те от там и, и точно е така, нали, можем да ги правим заедно нещата, когато получавам и още обратна връзка, нали, предложения за гости, въпроси, теми, които да засягаме то така става магията, нали? когато има connection. М всъщност част от креативността и част от изкуството, както така след години, че нали, един човек е прави изкуство, когато се свързва с други хора и прави разлика и прави промяна в а, нещо. А, и, в, и улеснява, например, начинът на живота или допринася с нещо, каквото и да е. Нали? То затова е много интересно. А, той при бизнеса е така и затова е много интересно, когато хората, които се приемат като хора на изкуството, е, нали, наричат бизнес и е парите мръсна дума. А то в не е така и двете неща са много свързани. Нали. Ако искаш да правиш хубав бизнес, то трябва да виждаш продукта си, услугите си всичко това като някаква форма на изкуство до някаква степен. Нали. Така си мисля. Той и на мен ми е трудно малко да го променя, да го приема, да го съзная, но го виждам, че, че, е така, че е така. И, и да. И да, а, други хора много често ме питат за чаленджите, които а, правя и подкаста поредния чалендж ли едва или не е така нататък. Ами. Това е много интересно с чаленджите, и подкаста е нещо, което ме изкарва извън комфортната ми зона. Наре. А, защото едно YouTube видео дори сега, когато записвам този подкаст сам в момента, аз нямам намерение нищо да кътвам, нищо да махам, просто ще го кача. Ще направя малко като това корекция звук нещо и го качвам. Това е. А, в ютуб видеята, последният, в началото доста го удрах на импровизация, напоследък се става нали, сценарий и всичко а, и така нататък. Но то, когато човек се отпусне и говори повече от 15-20 минути свободно и създава този диалог, нали, в момента съм срещу камерата, ама идеята ми е да се чувства човек, който ме гледа, ти да се чувстваш, ако гледаш, че си срещу мен, а пък ако ме слушаш, че сме, си лафим и сме заедно в колата или отиваме някъде, или просто се говорим човече. А, и то е тотално излизане извън комфортната зона и, и, и разкриване, оголване на себе си и показване на допускане на хора до теб и, да, и как да кажа, показване на една не слабост, а уязвимост, нали? Защото то е много интимен. от целият процес. То е място, в което аз записвам, сега съм сам тук в студиото, е супер звукоизолирано, всичко. И наистина се чувствам много така в много една обстановка интимна, която ако нали, си говоря с някои от тия неща, е, е много откровен този процес. А, и, и, така, и така, затова а, като хората питат нали, дали е челлендж, не е, не е челлендж. по-скоро е, както казах и в самото начало, макар че пак почнах малко кринч, а, е нещо, което е експеримент. Защото да живеем живот по нашите правила и креативен живот и да не зависим от работодател или каквото и да е. Голяма форма, голяма степен се изисква ние да се наблюдаваме, да се самонаблюдаваме, самоизучаваме и да експериментираме а, с различни неща, които про провокират нашия дух. И това нещо сигурно спровокира моят дух. И много често се казвам, че може би няма смисъл или всичко, но, но, то продължава да провокира духа така че продължа да го правя. Сега в момента чалендж, който си направих, обаче то аз не го приемам като чалендж, защото за една седмица направо преоткрих свът живота, е, че почнах да, ако ме следите в Инстаграм, знаете, почнах да... Ай, днеска забравих кача стори. Аз ще си Инстаграм, страните за малко, че откачих. Но почнах да ставам сутрин малко по-рано и да тренирам защото дълго време ме измъчваше тази схема с това, че не мога да спа преди 2 часа, аз абсурд да заспя и после не в 9-9 и нещо най-късно 10. И това ме изнервя пък, като вече деня е напреднал, пък аз сега те първа ставам. И това да, да, да ставам по-рано, нали, примерно в 7.30, да пия кафе, да съм спокойно да се започна и да тренирам в 8.30, е нещо, което много добре го възприемаме. Страхотен чалендж, ми е в момента да го правя 30 дни подред. Ако ви е интересно, ще споделя от опита си, но е нещо, което се надявам да успея да запазя и ме държи доста тонизиран последната. Точно от миналата събота беше за първи път. Понеделник спрях и затова не го броя, но както и да е, да. и много хора често ми предлагат да правя още чаленджи. Сигурност. Аз не ги правя само заради... Нали, понякога му удря някаква идея, всичко. болото бо, той ще стане брутален контент, нали? Но то няма как, е мозъка ми вече мисли само, много мисли в тази посока нали, за контент и какво може да направим като интересно съдържание. Но, но също така ги прави за себе си, за да, да спечеля нещо от цялата работа. Така че, освен това, с със съставането, ще видим какво още може да направим. Uh, има много идеи. И така, мисля, че покрих доста от нещата, които исках да покрия. А, uh, минахме ми май половин час, няма значение. Надявам се, аз да съм успял да обясня достатъчно добре нещата, които исках да обясня за това, какво е креативен живот uh, и защо ми е важен на мен. Много uh, ще оценя вашият фидбек, вашите въпроси и коментари на темата. Ето така, body language малко за тия, които гледат. Отварям си дланите да приемам, както и така. Приемам вашия фидбек. Супер много ще го оценя, честно, направо праводница. И а, да, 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 а нещо, което не казах. Уже спрат. И напоследък си мисля, че това е една част, на лишото аз Говоря за self-development, personal growth, говоря за креативност. Правя в Instagram синематик неща се опитвам да правя. Какво не се опитвам да правя? Просто ти казвам след някакви тип скетчове и всичко, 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 всичко. Това може да го разделим в някои направления, нали? които очевидно обхващам и тук. Те са личностно развитие, креативност, филмейкинг до някъде нали? и, и създаване на съдържание а, движение, храна, и което пак се влиза в личностното развитие и нали, забавни неща, които все пак без хумор живота не е същия. Но това, това ще е страхотно завърших, нали, с това и което почнах е, че ние трябва, ние сме длъжни отговорни към себе си, да поемем отговорно за себе си. Тия неща, които виждаме, че ни провокират интереса, и, и, и ни възбуждат и ни карат да се чувстваме добре и ни помагат да произвеждаме нали, серотонин, допамин хубави неща за живота си, ние сме отговорни и длъжни към себе си ние да опитваме да ги правим тия неща. И знам, че много хора прекарват много време в търсене и много хора са отчаяни от това. Едно нещо, което не ме ми помогна е да седна, още при 5-6 години го направих за първ път и после пак съм го правил. Седна да спиша неща, които като дете много съм обичал да правя и дали сега не искам, да опитвам да ги правя. Звучи много тъпо и клиширано. Повярвайте ми, седнете да, да пишете, ама пишете си, защото писането зверски много помага за изчистване а, на мисълта и подреденост и една ментална така, ментална подреденост и спокойствие. Скоро в едно видео на Георги от подкаста Автентичност, той го говореше това колко ми е помогнал на него да се справи, особено с а, а, депресия и други такива състояния. На мен също ми помогна, а, и понякога в а, тъмните времена се раждат много е такива светли и хубави работи. И, и, това, и за това ние сме длъжни отговорни а, да го правим, защото може да промени живота ни по начин, който не сме очаквали и може да вдъхнови и други да го направят и да помогнем на себе си и на околните по начин, който не сме предполагали, че можем да го направим. Може би да сме имали някакво усещане, но не сме го знали. И затова това е креативният живот, скъпи приятели. Надявам се да съм успял да ви докосна, надявам се да съм успял да го обясня, надявам се вие да го разбирате по, по сходен начин, силно по го разбирате. Благодаря ви много, ама наистина. Зверски много, че сте тук. Супер много ви оценявам като хора. Като хора. Наистина супер много оценявам това нещо, че останахте до, до край, колкото и да сте. Благодаря ви много. Пишете ми да ми кажете. Наистина, пишете ми. И ще се видим отново съвсем скоро, където пак ще сме в това студио и до мен ще има много интересен гост. Паралелно в YouTube предстои някои интересни неща също да качък, с които експериментирам в друга сфера. И така, че ако са ви интересни, хвърлете по едно около, абонирайте за този канал. Няма нужда да ви кажам тия работи, вие се знаете. Чао, приятели! До скоро! Пах брат! Роби много яко, брат!